чакаш ли просто да отмине? А понякога безсънните нощи не са фаза, а са сигнал, че е време за промяна. Ето ти 3 признака, по които да разбереш, че е дошло време за промяна. Признак номер 1. Бебето започва да заспива много трудно за дневните си дремки или ако заспи лесно, то се събужда на 30-та минута и е абсолютно свежо. Причина номер 2. Появяват се нощни партита. Или време, в което бебето ти будува през нощта по час, а понякога и 2, но абсолютно спокойно и при опит да започнеш приспиване, до приспиване, да го върнеш в съня, започва плач и протест. И причина номер 3, любимото ни в кавички твърде ранно събуждане. Или иначе казано, всичко, което е като събуждане преди 6 часа сутринта. Ако се разпознаваш в някой от тези сигнали, време е за промяна. Можеш да ми напишеш в коментар каква е ситуацията и каква е трудността, както и възрастта на твоето бебе, за да мога да дам по-конкретни насоки.